Които вече ме очакват тук в студиото. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Здравейте, добре дошли. Забелязваме, между другото, вече известни брожения между самите протестиращи, но преди да ви дам думата, все пак да ви представя на нашите зрители. Мария Трифонова, бивш заместник-председател на Комисията по енергиен преход и преподавател в Софийския университет и сътрудник на Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте, добре дошли отново. И доцент Четерио Ножаров, който пък е икономически съветник в Българската стопанска камара. Добре дошли. За пореден път. Брожение сред протестиращите. Това се вижда. Наблюдават се такива процеси. Споразумение ново от 7 точки. Енергийната комисия, доколкото четох последно като информация, е гласувала това споразумение. А до 12 вероятно ще има и развитие по отношение на цялостното решение, позиция. Ще приключат ли блокадите и на къде се тръгва. Дайте по един бърз коментар по така описаната картина, за да влезем вече още по-надълбоко в конкретиката, което всъщност нищим от няколко дни насам, но вече се чуват едни заплахи за това, че видите ли, може да влезем и в режим на тока. Но първо дайте конкретика по отношение на настоящата ситуация, на разговори. Мисля, че дойдохме най-накрая в крайната цел. Така очаквам последните дни да се стигне до момента, в който ще се иска оставката на правителството. За мен това е просто един цирк, който се разиграва и той е воден от синдикатите в крайна сметка. Тъй като... Каква цел? Ако влезем във вашата хипотеза. За мен това е целта основно е дестабилизация, сплашване на българското население и аз вече забелязвам, че хората се разединяват на различни лагери. Но чухме го току-що. Не го измисляме. Нито ние медиите, чухме го току-що. Така е. Използва се... Тези хора имат право да протестират и то е абсолютно разбираемо, защото те нямат сигурно за тяхното бъдеще и вече няколко години това е цикъл, който се върти и всъщност никой не им дава нито сигурност, нито някаква перспектива. Но истината е, че тяхната енергия в момента се използва чисто с политически цели. Защото с това споразумение в крайна сметка, то не съдържа нещо, кой знае какво е ново. И аз мисля, че в тази ситуация, когато вече се има и призиви за оставка, енергийната комисия вероятно ще е готова да подпише всичко. Въпросът е обаче, доколко тези точки наистина са реализуеми и наистина някой може да ги обещае със сигурност. Само за преди да дам думата на доцент Ножаров, не искам да ви вкарвам в политически разговор, но понеже казвате, че се използват тези протести вече политически за вас, това виждате и наблюдавате, като изследване на процеса, кои са тези политически сили, които смятате, че ползват този протест? Ето, виждате, че излизат хора, които се обявяват като спасители, като договарящи страни в този процес. Разбира се, тук има много ясни икономически причини, защо този сектор си отива. И това не е от днес, това не е и политическо решение. Но това, че ние вече пореден ден, поредна седмица всъщност, не обръщам внимание на икономическите, екологичните причини, се фокусираме и вече призивите не стават конкретно какви ще са перспективите за тези хора, какви са възможностите за тяхната преквалификация, какви са възможностите те всъщност да влязат, да бъдат компенсирани, да влязат в други сектори, да се използват тези средства европейски, всъщност за това те да влязат в предприемачески инициативи и да бъдат част от този преход. Единственото, което чуваме всъщност ясно е призива за оставка. Мисля, че добре, беше станало ясно каква е крайната цел. Доцент Ножаров, тук съгласен ли сте? Виждате ли вече политически нюанс в тези протести или не смеете да влизате в тази хипотеза? Няма да влизам в политически нюанс. По-скоро предпочитам да говоря за обективните реалности. Първо, режим на ток няма как да има, категорично, гледайки цифрите, балансите и процента на износа даже, който ние правим, и структурата на микса. Така че категорично режим на тока няма да има. Тоест, ако намалим обаче мощностите или затворим децовете, няма да се стигна до режим на тока. Може би се правят манипулативни сравнения с енергийния микс миналата година, но той е извънреден заради войната в Украина. В нормална ситуация, 2021 да кажем, и други години, енергийния микс е съвсем различен, участието на тецовете е доста по-малко. Извън това, също бих казал, че тези хора вероятно са заблуждавани, защото аз искам да посоча европейски контекст с две изречения. В какъв смисъл са заблуждавани? От кого и за какво? Сега ще обясня заблуждаване, че ситуацията може да бъде предоговорена с европейските органи, не само Европейска комисия. Защо?
Защото след 2033 година ще останат само две държави, в които ТЕЦ-ове ще осигуряват електроенергия. Това са Германия и Полша. Германия 2038, Полша 2049. Тоест 2033 година всички други държави в Европейския съюз са поели ангажимент да затворят въглищните си централи. Тоест да спре тяхната работа като участие в производството на електроенергия. За обща енергия това е друга тема. Така че нещата няма как да се предоговарят. За сравнение, Гърция 2028, Румъния 2032, Хърватия 2033, една от последните държави. В момента има 10 държави, които вече не разчитат, 10 държави членки на Европейския съюз, на производство от въглища. Защо това оказвам? Това означава, че първо, колкото по-малко държави остават в Европейския съюз, които да разчитат на такъв тип енергия в производството си, толкова повече скокообразно ще се увеличават цените на емисиите по чисто икономически причини. На второ място, толкова по-малко Европейския съюз ще бъде склонен да предоговаря каквото и да било. Така че за предоговаряне трудно може да говорим. Така след 2033 година България няма да има съюзници в предоговарянето. И последното, което ще кажа в европейския контекст за сега е, че ние сравняваме централите на България с тези на Полша и Германия. Нямат нищо общо. Нито като емисионен фактор, нито като технология. Тоест техните, да кажем, много разбираемо работят много по-чисто от нашите. Нали, това категорично. Дават се за пример, между другото, че тези държави не са си затворили ТЕЦ-овете, напротив, даже... Не, напротив, те намаляват и до намаляват обаче в малко по-далечен хоризонт, но те са само те двете в Европа, които ще останат след 2033 година. Вероятно, за това чуваме имената на точно само тези две държави. Тоест, ние имаме един 10-годишен хоризонт, в който 90% от Европейския съюз ще спре да работи с въглища. Сега, искам да ви помоля да коментирате думите на Димитър Манолов, президент на КТ Подкрепа. Днес беше на гости в Здравей България. И каза така, когато 60% от разходите си е за нещо, което някой ти е наложил, говоря за квотата, в това няма нищо пазарно, това е чиновнически диктат. Цитирам. Ако въглишната енергетика не участва в енергийния баланс, ще останем без ток, казва господин Манолов. И продължава вечерта след 18 часа, фотоволтаиците не произвеждат. Аз тук ще всъщност ще се включа с някои анализи, които ние сме разглеждали в Комисията по енергиен преход. Всъщност тази комисия беше създадена точно с цел да се съберат експертите в областта, представители на различни заинтересовани страни и да разгледат всякаква обективна информация, данни, модели, за да може да имаме много ясна информация за това в какъв срок, как би изглеждал енергийния микс, какви биха били разходите за системата. И категорично ще потвърдя и това, което беше казано преди малко. Има не един анализ, включително и анализи на електроенергийния системен оператор, но и на още няколко други изследователски института, които потвърждават, че целият регион не страда от липса на електрическа енергия. Тоест, дори в България ние да решим поради стачката или поради някаква друга причина от днес за утре да затвориме централите, енергия в региона има. Ние просто ще внасяме енергия. Ние не сме остров. Доколко рентабилно ще ни бъде това да внасяме като цени? Ние виждате, че цените са синхронизирани. Дори да има някакъв момент на криза временен, както беше миналата година, примерно с газовата криза. Да, ТЕЦ-овете спасиха положението. Тогава ТЕЦ-овете бе спасиха положението, да, но всъщност нямаме ситуация. ИСО в техния анализ разглежда 700 симулации. Нямаме ситуация, в която всъщност ние да останем на режим на ток. Без ток. Това е аргумент да кажете, че приказките за това, че ще влезем в режим на тока или ще останем без тока, са нерелевантни на ситуацията. Не са релевантни. Аз не виждам обективни данни да се твърди подобно нещо. Това е едно. И другото, което искам да кажа, е, че системата за търговия с емисии, която всъщност е ключовия фактор, съществува от 2005 година. Това е регулаторен механизъм. Регулаторен механизъм, който се е доказал в света като така най-близък до пазарните сили, така че всъщност цената
за замърсяването да бъде определена по един най-така честен начин. Ние познаваме най-различни други регулаторни механизми. Но това, което искам да кажа е, че от 2005 година, още преди България да влезе в Европейския съюз, този механизъм работи и той се знае, че той е най-важният инструмент за прилагане на климатичната политика в Европейския съюз. Без значение дали той е административен или не, той се води като най-ефективен до този момент. Европейския съюз няма да се откаже от него. Още повече, всъщност, чрез новия период в момента този механизъм се разширява и дори да приемем чисто хипотетично, че България излезе от Европейския съюз и не трябва да се съобразява с този механизъм, ние влизаме тогава под силата на СИБАМ. Тоест, дори да внасяме или да по-скоро да изнасяме то към държави, други държави, членки от Европейския съюз, те ще трябва да бъдат, върху тях ще трябва да бъде налаган всъщност този така наречен данък. Това е всъщност един инструмент, който той трябва да стимулира инвестициите в чиста енергия. Той не е наказателен данък. Напротив, той дава стимул тези средства, които се събират от схемата за търговия с емисии, да отиват за алтернативни мощности. Добре. Доцент Пожаров, защото да, подозирам, че можем да продължим още дълго в тази посока. Аргументите чухте от едната страна. Съгласни ли сте с тези аргументи? И аз искам тук да добавя нещо обаче друго, защото в крайна сметка комисии, анализи, какво ли не се случи през тези години, протести също, които бяха така свалени като напрежение от различните власти и правителства. Обаче на хората ясно ли им е, защото на нас ни се наложи като журналист да обясняваме, що е то териториален план. Хората, които протестират в момента, бяха ли наясно какво се случва, кога се случва, как се случва и изобщо в момента ясно ли им е това? И дали това не е един от основните проблеми, за да виждаме тези блокади? Това е един от основните проблеми. Аз мога да допълня различни неща към това, което каза и колежката. Първо, България влезе даже в механизми за търговия с емисии по протокол от Киото още 99-та година. Почна преговори 2003-та година даже, свързани с участието в Европейската схема за търговия с емисии. Но тогава цените на емисиите бяха 20 евроцента на тон, нали, много ниски. Същинският етап на схемата за търговия с емисии, от който беше известно, че тук ще се получат тия неща, стартира с документи на Европейската комисия 2014 година. Тоест, ние от 10 години наистина същински знаем, че цените на квотите ще бъдат такива, каквито са в момента 2014 година. Това е обявено на сайта на Европейската комисия. Държавата, разбира се, в този период по никакъв начин не обясни на тези хора какво ще се случи. Да не говорим, че те попадат под ударите на друг тип екологично законодателство. 4 пъти повече живаки схвърлят, 2 пъти повече сяра и така нататък. Към финал отиваме, така че обобщете. Финално заключение. Наистина цените на квотите дай 72% вътре в себестойността на този ток. Всички съседни държави вече стигнали много по-голям процент зелена енергия. Ние скоро ще се наложи да внасяме, защото себестойността им ще бъде по-ниска. Въглеродните коригиращи мита, да го обясним разбираемо, са въведени сега от 1 октомври, при което Европейския съюз това категорично подчертава, че се държи на този механизъм. И каквото и да се договори между правителството и миньорите като финално изречение, то следващата година ще трябва да се внесе в Европейската комисия под формата на коригиран и интегриран план енергетика климат и под формата на пътна карта за въглеродна неутралност 2050. Това е много сложно. Това означава, че каквото и да се разбере правителството с миньорите, Европейската комисия ще трябва да го одобри в началото на следващата година. Да разбера, тоест, да. Не може да се пише нещо както ни хрумне и както удобно и за двете страни, защото има и трета страна. Точно така. И то трета страна, която остави критерии и правила. И третата страна... Мисля в началото, че това са празни обещания в момента. Третата страна след 4 месеца ще иска да го прегледа и да каже да или не е тя. Благодаря ви много. Благодаря ви много за този експертен разговор. Уважаеми зрители, една реклама и влизаме към една друга тема. Ще си говорим за друга идея, която се обсъжда на европейско ниво. Нови специални шофьорски книжки за джипове и коли на ток и максимална скорост от 130 км по всички магистрали на Европейския съюз. За предложенията на Европарламента след малко в ефира ни.